Не мога ли да минем? Май не може. Къде? През мрежите и си излеземе на булеварда и да трапваме те шапки. Що да направим? Пичове, днесния адвенчър ще е изцяло в центъра на София. Ще ловиме риби в Софийско. Его и Николайски е тука. Ще отидем да видим дали има някакви водоеми, които не са замръзнали. А, тук има пътечка, явно сме от тук. Тук имаше някъде катун, 100% още бил. Защото виж, че има скъпки. Някъде тук си живеят до реката, боцкат си пастръвки. Ага, с витушки. Да. Бата, мега вира. Мега вира с тролкове. А, май съм метал, е. Пусна един фиш. Мето ми прати, като ми прати воблерите, прати някакви поводивате, ето около 10 см дълги, обаче са без карабини. Те ще са тези деца от метала. Да, бе, да. Има ли си такъв повод? А? Има ли си такъв повод? Да. И? Ми нищо, бързо се мачка. Ама са хубави. Ама 10 цанта само. Айде са. Верно, аз до сега ги лових без повод. Така че... Залагай за костурчета ти. Да имаме шанс да фанеме рибичка. Тук няма много проблема. Серия там е чисто. Чакай, да направя един каст такъв контролен. Е, там са разбили, бе, виж, бе. Плъзни го е там, фиша ще излезне тук с штуките. Ама да не ти стреже влакното, че ти си пас леко влакно. Балеринка. Поред мене. Воблери на ледбата. Аз се да го вкарам в тази дупка. Това не е като онова. Показвам, правим показно. Айде. Няма да повтарям, гледай се. Не дей. Или поне ако ще скачеш, дай да снимам. Абе, гледай тука, някой си къца штуки, яде си ябълки. И си пие блек рамче. Май тука седат, бе. Е, тука седат принципно. Мете им от тука успоредно, бе. Седи, е така от тука и метни покрай стената. Тук ще ударим газа от тавана. Това съм ловил не веднъж. Да не кажеш всеки път, като съм идвал. Ама не зимата. Ще го видиш, то пак е едно циментъро корито. Другия гьол за 20 минути 6-7 такива бебещуки. По 200 грама, да. И костурите са едряци тук, помежду другото. Малки са, малко са, ама са едряци. Люси с такива лилоя и пастървите. Тя е защо? Ма намък ли му перушинката, не? Да, ще го намокра. А, така. Я дай го видя това. Я дай го видя. Ма ти трябва да го метнеш и той ще се потопи. Ииии, бати... Очото му е сложил. Да. Штукарски. Ааа. Ема, той трябва се мачка. Ааа, мързия за мачка. Мачка животно. Е, тука вече ги фанах. Тука няма къде да се крият. Тука няма къде да се крият, има едни туфи и... Това ни е играта. Купен! Друг се фанава! Чакай. А той друг го атакува ли бе, човек?
Друг скочи на финиша ли? Друг съвсем друг скочи на финиша. Копа! Атакува! Риба може да не хванем. Копалето е щипна. Давай. Добре, че съм с ръкавица. Стрит фишинг на раци, пичове. Риби може да не хванем, обаче. Първо пуснах един фиш в дупката. И след това... Fucking shit! Това ме охапа много брутално. Мислих си, че е за ръкавицата, обаче ме изши. Ме изши в пръст. Първо един рак атакува на фиша. Метнах в една дупка, усетих, че нещо задърпа и се оказа, че рак атакува на фиша, обаче се откачи. След това им пуснах блесничката и се спуснаха до нея. Явно като им блеска, им е интересно да видят какво се случва. Его е, рачо, усмокрачо. Трофеен рак, еми риби може и да не хванем в градска среда, обаче ще наблегнем на стрит фишинг на раци. И Ники ковна един рак. На какво го хвана, бе? На фиша ли ти се закачи, бе, братле? Това не лови. Абе, на... на това ли ти се закачи, бе? На фиш? Фиша, его е. Ама какво? Захапа го и ти го изтегли ли? Изтеглих директно. Е, това се получи екстра стрит фишинг на раци, копелета, ами това ще ловим като штуките не искам. Като няма штука, и рака е штука. Чакай да направим една фотка. Рисваме рачетата, въпреки че могат да станат страхотни опашлета от тях. Релиз. Малко да раздиша, напред-назад, напред-назад да раздиша, брат. Ти пръстите. Ай. Ще веднага чая на ме клопне това, че гледай ти щипкива. Е, вълте момче. Тупалка. Аванс дъртна, брат. Аванс дъртна. И то гледай каква перка има, брат. Гледай каква перка има. Мега рака, братлет. Стрит раки. Стрит фишинг в центъра на София този път. На раци. Като нямаш тука... Батко, това ако ме... Не. Прасна, бате. Това ако ме килне. Гледай го. Направо ще скърси, гледай, набира се на това. Брутален. И той с малките щипчици към вебе, гледай. О, педер, аз съм отдали. Дърпай, бе, дърпай, бе, вече. Отзабори. Ще му откъснем щипките. Пак удари, бе, през ръкавицата до това израз. Копале, щипе точно през ръкавицата на малкото, гледай. Ета. Нямаш ли? Нямам кохера. Ета, брата. Ета. Fucking shit. Готово. Пускай, Израт, пускай. Пускай живота. Не, чай ти направя снимка. Чай се снимаме с това. Пичове, след като ни е тръгнало на раци, след малко може да отидем да пробваме и... фазаните в ловния парк. Носиме в колата една пушка. Абе, на стримери дали ще кълват? Стримери ще кълват със сигурност. Ще пробваме и фазаните. Да, ако на стример. На стример. Фазан на стример. На флайфишинг. В ловния парк. Само да си довършиме тук рачешкия риболов и ги почваме. Както са казали хората, когато няма риба и рака е риба. Ето точно в нашия случай е точно така. Важно, че отървахме капота, мога да е срака, ма пак сме го отървали. Да, продължаваме риболова на раци. Много интересен се получава. Проши върха този. Имаме един доста по-мъничък рак. Ще
Round 1, fight! Не усети измамата. Удари главата, врата, удари главата. По-интересно, ето Ник ще покаже какво откри. Тайния гео на Twitch Fishing. Тайна гео на Twitch Fishing, бата. И бата за бас. Да. А така, до дървото мятай, братле. До дървото мятай. По принцип там се крие бас. Толкова тайно, че няма нищо, бе. Ам, че то канал, бе, човек. Епа, това е размразено и това е оттам. Това. На принципно штуки има ли големи тук? Има. А, колко ти е най-големата на тея? 7 кила миналата е. Миналата е си? Не, това е миналата. 7 кг е, бати штуката. Че аз му разправям на това, той не вера. Е, това ми е фанат. С жило 0,25. Ага. Ама тая година нещо ги не има ядрите хищници, само дребни. Той не ми вера, че имаш тук и аз му разправям, че има и животни тук. Не, след на границата с Папура, не знам, тая година нещо едрите ги нема. Ние, че древна штука... А, абе казаха ми, че разпер са виждали тук. Не ми имаше, абе... Укри са нещо. А, даже... па как се е завъдил този разпер тук? А, некои го е донесъл, как и си живее? Шляпат! А, по време по повърхността отгоре гони. Кончетата. Кончета, едно от друго. Ужас. Не, ги видят тия раци, какво правят.